Това е киното на плажа, където можете да гледате филми под звездите. Също така ще посетим частно кино, луксозен частен IMAX, кино на ужасите с зловеща зала за прожекции и много други. Ние сме семейство Ричи и всеки от нас избра киното, което смяташе за най-интересно. Ще ги посетим всички и ще изберем най-доброто, започвайки с киното, което аз избрах. Това е киното на плажа. Избрах това кино, защото атмосферата е буквално всичко. Имаме свещи, няколко уютни възглавници и светлина, а точно под екрана е морето и можете да гледате филма буквално близо до морето. И изглежда много сладко. И всички ще видят и нашето кино. Това не е частно кино. Не знаех, че има толкова много хора тук. Имаме няколко уютни одеяла. Те са толкова меки. Екранът е твърде малък и звукът е с ниско качество. Нашия домашен телевизор е по-добър. Толкова е готино, гледаш филм, морето е точно там, вълните се разбиват, живота е хубав, настанихме се удобно и започнахме да гледаме филм, докато слънцето залязваше. Мислех, че моето кино ще спечели това предизвикателство. Изглеждаше, че всички се наслаждават. Това е само първото от 4-те готини и странни киносалона, които ще разгледаме. Ще преминем от моето романтично кино към страховитото на Глен, луксозното голямо на Кенън и футуристичното на Тони. А накрая има тайно кино, избрано от един от нашите абонати. Нека видим кое ще спечели. Така че имаме малко вода и безалкохолни напитки. Благодаря. Всичко е наред. Наред. Благодаря. Имате ли туалетна? Баня? Нямаме ли туалетна тук? Не, но можеш да погледнеш морето. Не. Но това е мястото. Не. Една точка. Това е мястото. 1 от 10 за удобство тук. Този филм беше толкова скучен. Имам идея много по-добра. Барса срещу Реал Мадрид. Тук ти позволяват да гледаш каквото искаш. Не планирах да включа всичко това. Виж го! Но поне всички се насладиха на времето си. За футбола. Това кино спечели още една точка. Сега ще спрем филма и ще включим караоке. Абонирайте се за семейство Ричи. Това е толкова яко. Лежим под звездите. Всичко, което трябва да направиш е просто да се срещнеш с мен. Какво мислиш за това кино? За тази цена, това е уникално кино. Твоята приятелка ще го хареса, но не водим приятелите тук. Ще бъде странно. Комфорта е минимален за... Това е оценката, която получава моето кино и в края на видеото ще разберем кое печели. Не забравяйте да се абонирате, хора. Готово. Следващото беше вероятно най-странното кино в това видео, избрано от Глен. Това е следващото ми кино и те показват само филми на ужасите. Какво? Не харесвам филми на ужасите. Избрах това кино, защото е супер потапящо, сякаш живееш в хорър филма, не просто го гледаш. Така че, да, ще бъде забавно. Много е тъмно тук. Вау, виж това. Добре е време за филм. Да влизаме. Какво има там? Много уютно. Изглежда като всекидневна на баба. Добре дошли в моето уютно място. Имаме частна стая с 4 дивана за нашето голямо семейство. Тази стая е декорирана с много възглавници, лампи и глава на Елен. Мисля, че няма да гледам филм, защото съм бременна, а това място... Не, нямаме. Страшна. Забравях за това. Добре, Дейвид. Бъди в безопасност. Анджелина си тръгна, така че започнахме без нея, но след няколко минути... Твърде страшно е за мен. Ще си тръгна. Кенън също си тръгна, така че Тони и аз бяхме единствените, които все още гледахме. Качеството на звука не е от най-висок клас, но е добре. А екранът е много по-добър от диваните. Баба ми има нещо подобно. Бяхме наистина погълнати от филма, когато изведнъж нещата станаха странни. Светлините изгаснаха. Сестро, аз мислих. Всички вие тогава пред екрана се появи зловеща фигура и започна да тича към нас. Изчезнахме оттам за секунди. Не! Беше толкова забавно преживяване. С Тони как беше? Беше повече комедия, отколкото ужас. Беше много смешно преживяване. Колко струваше за семейния ни бюджет, Глен? Около $400. Ах. Поне видяхме колко беше оплашен. За тези пари. За съжаление, не всеки се наслади на това да бъде изплашен. Но все пак беше забавно. Ще видим кой ще спечели накрая. Да, това беше уникално преживяване. До сега разгледахме моето и киното на Гленс. Остават ни кината на Тони и Хелън, плюс тайно пето кино, избрано от един от нашите абонати. Да видим кой ще излезе на върха. Може би победителят ще бъде изборът на абоната. Сега нека разгледаме избора на майка ми Хелън. Следващото ни място за филм е частно кино. Имаме
частна кинозала с гигантски диван и огромен екран. Цялото това фоайе е само за нас. Има толкова много пространство тук и ние сме единствените, които седят тук. Вау! Комфорта е 10 от 10. Имаме копринени одеяла. Добре, копринени одеяла. Това е още една точка за теб. Комфорта е 9 от 10. О, много е по-меко от всякъде. Харесва ми. Живей го както искаш тук. Толкова яко. Можеш да направиш кола от възглавници. И най-важното, никой не те прекъсва, никой не се разхожда наоколо, ти си единственият в стаята. Няма деца, които да викат Chicken Jockey, там е шалсоки. Да. Можеш да седиш така и така. Взехме някои закуски заедно с пуканки и започнахме да гледаме филма. Те бяха доставени от нашия собствен иконом. Имате палачинки с шоколад, начос, хот-дог и... Нямам време. В момента има 12 000. Това е добре. Дава ти храна, яш много. И твоето копие е по-добра сянка. Гледахме филма и се наслаждавахме на закуските си в пълна уединеност. Колко струваше за семейния ни бюджет, скъпа? $500. Вау, скъпо е. Защо? Харесва ми. Това са оценките, които получи моето кино. Дано спечели. Изглежда, че всички го харесаха. Напишете коментар, кое кино ви харесва най-много. След това разглеждаме киното, което баща ми Тони избра. Започваме от IMAX с частни кабини. Преди филма можете да се насладите на уникална зона за отдих, където можете да поръчате храна и закуски, докато чакате в киното. Има също така шафълборд и билярдна маса, на които можете да играете, докато чакате филма си. И икономът ви води до асансьора. Отидете в киното. Влязохме в огромна зала за прожекции, където имахме собствена частна кабина над зоната за сядане. Ние сме най-високо в залата. Добре дошли в нашите лични кабини. Най-добрата част. Страхотен екран. Изглежда перфектно. Това е толкова голям екран. Това е най-технологично напредналия IMAX екран и можете да му се насладите в пълна уединеност. И ето ги огромните седалки. Те са толкова удобни. Да, тук имаме отопление и много други бутони. Топлина? Да. За задника ми? Да. Можеш да местиш седалките си. Зарядно за телефоните ви, маса за закуски. Вау! Това е толкова яко. Тук имаме специални одеяла за вас. О, боже мой! Одеяло, възглавница. Това е такова луксозно кино. Можем да спим тук. Толкова е удобно. Също така имам зарядно в седалките си. Това е от най-висок клас, най-иновативното кино до сега. Вау! Тази капсула храни цялото семейство. Това е всичко за нас, това е лудост. Това е причината да избера този кинотеатър. Той все още предлага уединение, но също така има удобни кресла, гигантски IMAX екран и невероятен звук. Това е най-уникалният кинотеатър, който съм посещавал. Да, наистина. Уникалност, буквално 10 от 10. Това е невероятно преживяване. Да, това е абсолютно невероятно. Имаме собствена кабина само за нашето семейство. Това е толкова яко. И имате IMAX екран. Това е най-качественият екран и звук, който някога съм тествал. Това е наистина впечатляващо. Да, истинско удоволствие за ушите. Тези столове много удобни, много настройки за вашата позиция, климатик, също имаме светлини вътре. Можеш дори да спиш тук. О, Тони, какво е този бутон? Кого можем да повикаме? Това е бутон за повикване на иконома ви. Имаме ли иконом в киното? Да. Това е лудост. Колко струваше? Струваше $500, 500 за всички нас. За тези капсули имаме и сервитьори, които ни носят всякакви закуски. Имаме сервитьор в киното. Това е невероятно. Пуканките са толкова вкусни. Това са най-добрите пуканки, които съм опитвал. Получихме начос с много сосове, гуакамоле, доматен сос и също така сос от сирене. Нека го опитаме. Много е вкусно. Това кино е най-якото. Това е най-доброто преживяване, което сме имали до сега. Да, също. Това има мини бургери и пържени картофи. Вау! Нека го пробваме. Нека да пробваме. На здраве. О, да, приятно е. Докато Глен и Анджелина се наслаждаваха на преживяването, Хелън имаше нещо да каже. Храната 4 от 10, защото не харесах бързата храна, звукът и качеството на екрана бяха впечатляващи. 10 от 10. Комфорт 9 от 10. Надявам се, че всички се насладиха на моето кино. Може би ще спечели. Ще разберем победителя накрая. Сега е време да посетим киното, избрано от нашия абонат. Това кино има наистина готина функция. Можете да резервирате собствена частна всекидневна точно в залата за прожекции и никой няма да ви безпокои. Има всичко необходимо за уютна филмова вечер. Има огромен, удобен диван, на който можеш да лежиш колкото искаш. Толкова е удобен. А сега най-интересното. Какво мислиш, че е този гардероб? Това е хладилник за дрехи.
А ето и вашия собствен мини-бар. Най-якото тук е, че можете да регулирате звука сами като у дома. Има и още един бутон. Също така взехме пуканки и безалкохолни напитки. Това е най-уютното кино. Като у дома. Никой не те притеснява, няма съседи наоколо. Освен тях. Въпреки, че е огромна зала за прожекции, все пак ти дава уютното усещане като у дома. Филмът започна и наистина се наслаждавахме на преживяването. Седиш на диван като у дома. Яко е. Благодарим на нашия абонат! Това е оценката за киното на нашия абонат. Сега да видим кой печели. И Тони печели.